в нощта. Потънали двамата в морската бездна, видели в очите смъртта. Да участвам. Малко нещо, което малко ще ми струва много, ако ме видна. Сигурно избил си на вино от моряцата на княза. Не, кръв не се проля. Макар нещата да можеха да доведат до кръв. По-късно князът разреши градът ни да заплати на нанесения ущърб. Мнозина, за да могат да търгуват, направиха го. Моя милост не. Зато ако случайно заубят ме, ще бъде лошо. Но тога от мене! Те ме направиха на шут! Аз съм толкова слуд, колкото сте и вие! Тогава остани си в мрак и заблуда. Приятно прекарване. Почтени отче! Свети отче! Сега му заговори с естествен глас и после ще ми разправиш какво ти е казал. След че време да приключваме с шегата, защото напоследък връзките ми с племениците са така обтегнати, че ме е страх да не се скъсат. Що си днеска весел, Робин? Шуте! Като паметник надгробен. Ей, шуте! Господин Малволю! Не разговаряйте с обладания, приятелю. Коя са? За нищо не света, отче. О, добре, и се молете за душата му, чадо мое. О, непременно. Човек, когато е момче, хей, хо, пълзят мъгли. Играта само го влече, а пък дъждът вали. Човек, когато стане мъж, хей, хо, пълзят мъгли. Момата вика, мене дръж, а пък дъждът вали. Човек, когато стане стар, хей, хо, пълзят мъгли. Бутилката му е другар, а пък дъждът вали. Животът тъй, то се знае. Дъждът вали. Но нека стои да сложим край. А утре пак, добре дошли!